представя Владимир Великов Буши, който ще проведе първото училище. И мисля, че може да започне. Както той прецени за добре. Здравейте ви от мен. Подбрал съм мои ръце от малки турнири, така с до обща стойност 30-40 долара. Нали? Като основно са от по-малък турнир от 11 долара. Така, първата ръка имаме Асаки Вале. Блиндовете са 20-40, ранна фаза на турнира. И видим какво се случва. У нас всички са фолд, ние сме на cut-off позицията и аз обикновено обичам да, няма значение дали е ранна или по-късна фаза от турнира, обичам да рейзвам по два пъти или 2 хикс, както се казва, големия блинд. И тук отварям до 80 първи. Бутона и малки пицари. Твърдят, големия блинд отплаща. Попа за 10-2-8 с фърш дроу, много сравнително лош хоп за нас, понеже има доста дроуве тук, фърш дроу, стрит дроуве, най-различни топчаци и тук обзето няма какво да правим и решавам да чекна тук, защото има някаква вероятност да сме с по-добрата ръка за момента. Ако заложим тук на флопа, може често на някой да завърти, нали, и да иска да спечели ръката още на флопа, а ние някак да продължим с асо хай на този борд. На търна обаче вече имаме топ чифт и тук се засилваме доста, нали, и най-вероятно сме с най-добрата ръка. Опонента отново чеква. Тук вече трябва да заложим и залагам 2/3 от пода, 120 в 180 и опонента си хвърля. Следващата ръка имаме Асаки 5 от един цвят купи, отново сме на същите блиндове. Отново отваряме стандартно по 2 до 80. Получаваме кол веднага след нас. Играч, който често обича да плаща, не обича да рейзва, обзето обича да играе. Еми да, Calling Station, да. И обаче той получа цялата маса и доста хора плащат покрай него. Но ние целият ден много добър флоп за нашите Асой 5. Два чифта, най-високия и най-ниския чифт. Чек до нас. Тук задължително трябва да заложим, защото има доста ръце, които може да платят един път. Нали? Залагаме пак отново около 2/3 от пода. 280 чупа. Фолд. Играча от големия блинд си е хванал топ пеер асо и плаща. Търна се появява от с пътия. Той е чек. Тук отново трябва да заложим, понеже този търн има доста карти, които играча примерно може да не плати, примерно може да плати с 10 вале, примерно с 2 пъти, нали, да има секънд пеер на флопа с някакви бекдор с пъти, може да има 5 не, в случая може да има примерно 9 и 10 асо и всякакво асо, нали, и много трябва да заложим, нали, да си защитим ръката също така. Залагаме 560, отново може би над халф топ на залог, но опонентът отново плаща, което е добре за нас, но на рилъра пада много кофти карта, която има някаква вероятност дори да губим в ръката. Опонентът е чек, тук няма защо да залагаме, надяваме се, нали, ако случайно човека ни кола с някакви печаци, примерно може да има вале и дама до флопа, да е кола на печак, вече на търна става двойно тупчен стрейт рол, нали, отново да
платил и се надяваме да бием с нашото асо. Но в случая сме сплит. Така, следващата ръка, вече блиндовете са 25-50. Какво се случва? Всички са фолд от нас, ние сме на бутона с две девятки, много силна ръка за бутона. При положение, че няма екшен от нас, отваряме пол стандартно от две, получаваме пол от големия блинд. Тук пада флоп лош като цяло за нас, защото има две овъркарти, флъш дроу, стрейт дроуве, имаме някакъв очакване за стрейт, но търна се поява четвърто и се може да втори флъш дроу. И тук вече опонента залага, в неговите очи, щом не сме заложили на флопа, най-вероятно се предаваме или имаме много силна ръка и той решава да блокира в случая, което се оправдава и чека на флопа, като тук вземем чипове, които от неговия блък. Колваме. На ривера подаря дамата и вече опонента се предава, защото никакви дрогове не са, подаря се топ карта от флопа. Тук разбира се няма такова залагане, защото никоя по-слаба ръка, единствено 7 и 8 или някаква опица би могла да ни плати на която но като цяло много вероятно е играча да има някакви контролове, като пики или въждол на ходи или обзето няма да ни плати с някаква хай-харика. Ще може да чекаме. Следващата ръка, вече са 40-80, от UTG имаме Азаки Поп, отново отварям 2 хикс до 160. Получаваме пол от бутона. Това да един флоп, който е лош като цяло знам, защото има фърст дроу, нямаме и продължаваме с асо-хай флопа. Тук решавам да чекна, понеже ако заложим този флоп има доста карти, които опонента ни може да ни блокира, примерно с всякакви карти да няма нещо, може да риди с фърст дроу, може да има някакви 5-6 дори, които имат очаквано да реши да ги обърнем на себе. И с асо-хай много трудно може да продължим, положение, че сме доста дълго на ръката. Докато тук като чекнем, ако опонента ни реши да ни блокира, може да платим един път, като проверим вече, може да ударим свой или поп на търна, или опонента може да се откаже да блокира на търна. Тук той чеква, на търна и за още на двойка. Тук вече предполагаме, че сте с най-добрата ръка, отново няма нужда да залагам. Защото няма какво да вземем да вади, отново преди да не може тук да реши да бъде, може да му е тръгнал някакъв въж до вечна пики, него да спира. Отново чеква, ривера вече идва топ, тук стандартно вече трябва да заложим, но клиентът се казва. Следващата ръка, блиндовете са 75-150. Като има анте 15. Имаме Азаки 3 от различен цвят. Значи тук виждаме, че общо взето единствено играча на бутона е така, обича да се заиграва, е по-агресивен. И просто с Азаки 3 тук целта ни е да откраднем блиндовите антената, отново правя мин рейс. Какво следва? Играча от като решава да плати. Един много слаб пол, не ви съветвам да правите с 20 блинда да колвате рейс с поп и 8 сют, но играч е решил да плати. Така, какво се появява? На флопа се появява 10 вале 7, флоп, който много взе за нас и много карти от това, което той е платил. Може на 10 дама, вале и дама, 10 вале, 9-10 и нито едно от тези карти няма да откажем флопа и автоматично се предаваме с този флоп. Търна идва дама, вече ни образува някакъв
Топчак, но отново не трябва да залагаме. Отново чеквам. Ривъра му идва осмак и тук правя един интересен залог около една ос на обхода, която срещу слаби играчи много често минава като бърт, защото всеки слаб играч си казва, той има някакъв чифт и така ми залага, нали? И ако има някакви, примерно, чифт, четворки и колно, със сигурност ще ги хвърли или чифт шестици или някакъв чифт двойки. Но в случая човека си е ударил на чифта осмак на ривъра и колко. Така, следващата ръка, билдовете са, не, значи това е малко по-предходна ръка ще да е била, но билдовете са 30-60. Отново сме така от ранните фази на турнира. Играем блинд на блинд ситуация, малкият блинд рейс върху 2, ние даваме 10, прилична карта да защитим големия блинд, особено че сме и в позиция спрямо малкия блинд. Флопа пада, отново ложа за нас. Тук играчът ни залага половината флоп, което е съвсем стандартно на този флоп. Той дори да има, дори да няма да заложи половината флоп. Аз решавам тук да платя, защото доста карти, които паднат на търна, ние може да се засилим или може да се заплащате за него. И след това да му крадем ръката или това е така нареченото изблатване, което съм решил да използвам поради причината, че сме с доста голяма дълбочина на стаковете. На търна пада шестица, карта, която обзето нищо не променя. Единствено Open Ender 4 и 5, ако сме имали, запълва. Но ние вървим по нашия план и аз решавам да заложа половината ход, защото той може да е заложил хопа с абсолютно нея. И той плаща, вече излиза пика на ривъра. Тук опонент отново е чек, аз съм чек, като се анализирам ръката, читам като грешка, читам основно. Това значи е доста пареща карта, овър карта на варето е, излиза флош дро от флопа, на който аз може да съм отплатил и издължително трябва да се платира в тази ръка, както сме изиграли ръката, но аз съм решил да се предам. Не, причина? Съм допуснал грешка. Следващата ръка имаме една много слаба карта. Явно сме видели флопа, така да, имаме голови на средни позиции. Малкият блинд е фолд, ние сме чек от големия блинд. И целим един мечтан флоп за нас, две девятки и хоп с фърст дроу. Разбира се, тук няма какво да залагаме, за да плашим рибата, както се казва. Решавам да чекна. Отново, тук вече пада абсолютно неутрална карта за този флоп, тук вече дължа трябва да заложим. Залагам малко под халф под. Нали, си едно, че имам някакъв, или съм фанал петицата, или ме е страх, нали, имам някакъв чифт, да кажем. Нали, залагам малко играча, втория плаща, нали, излиза фърст дроу от флопа, както и се запълват някакви топчаци, като 6 и 8, макар че много малко вероятно е някъде, но отново, нали, тук залагам, но този залог, който правя, не е много правилен, защото ако има петица играчи, нали, понеже на флопа всички сме чек, ако има петица, едва ли ще ни плати. Единствено, което може да ни плати е примерно по-доброто решение тук е да чекнем, да чакаме играча да ни блафира, ако ние ще е имал някакви, примерно, войни, 200 лей, 7 и 8, някакви такива, нали, които е решил да обърне на блъф, защото нали, той се хвърля и по-доброто решение тук е да чекнем. Така, следващата ръка вече минаваме към средната фаза на турнира, когато вече билдовете са доста по-височки, 200-400. Така идва до нас. Тук рейс за много стандартно вин рейс с единствената цел да открадем виндовите ентерта, които са около 1000 чипа, но получаваме много интересен кол от тона. При положение, че имаме по 30 блайнда, биг блайнда, нали,
този ходъл по принцип е, но специално този играч не е много силна ръка, защото по статистиките, които виждаме тук, играч е доста често обича да играе, доста агресивен. По-скоро обича да вижда фоба, защото агресията му е слаба като цяло. И пада един по принцип добър фоб за нас. Удряме second shift и малко вероятно играч да има асо, защото може би всяко асо и вале, асо и дама по-вероятно да ни трибети преди флопа. Залагам около малко под 1/2 от пода. С цел да вземем тук още ръката, понеже имаме втори чип, не сме чак толкова силни в ръката, има фърст дроу, стрейт дроуве, някакви дупчаци, но играча плаща, на търна пада неутрална девятка. Тук вече решавам да чекна. Играча чеква, ривъра е неутрална петица. Тук отново сме чек, се надяваме да бием с нашия ход. Като зависи какъв залог ще направи играча, нали, най-вероятно бих платил, ако не заложи. Така и той залага, да, бих платил, обаче той залага 1200 в под от 5000 и един залог, който слабите играчи от това ниво много рядко биха направили на блъф. Те биха блъфирали нещо около пода, нали, заложат около 5000 или 4000. Нали, и за мен, нали, понеже този турнир е с ниска такса, $11, предполагам, че тук най-минималното, което залага играча е попи вале или попи 10, което губим, а най-стандартното, което залага е асои 10, асои 8, някакви такива карти, които ни платил при флоп. И за мен тук сме бити в ръката и аз фолдвам. Макар че доста хора биха платили, понеже не излиза флъш дроу от флопа и трябва да дадем малко чипове за доста голям поп, нали, реално погледнато, но точно тази ръка прецених, че губим. Следващата ръка отново е от така средната базна турнира. Имаме нали, асой 8 с партийно блея. Човека от UTG има малко над 4 години блинда и стандартно влиза Уин, както усеча се разбере, но тук се вижда със свои дама пики. Така, един играч, който много често обича да играе, да вижда флопове, плаща уини, абсолютен тонк, така да се каже, слаб играч, полва. Ние трябва да платим още 3 блинда, дали сме, имаме 108 с плати, една не лоша карта. И при положение, че много вероятно да видим карти до ривъра, нали, решаваме да ги платим, да трябва да платим 3 блинда. Флоп, нали, с 108. Флоп няма нищо общо с нашите карти. Ние сме чек, понеже тук няма смисъл да блокираме, тъй като човека, който е уин, пази пода, дори да изгоним другия, който му е платил, и трябва да играем също този, който е уин, за да вземе пода, трябва да добием него, нали, до ривъра. За сега това с Соха е доста трудно като цяло. Човека, както виждаме тук, има сет тройки, но решава да чекне Михайлец, за да ни чака, може да тръгнем да крадем, нали, което не е много правилно в случая, защото има флъш дроуве и би трябвало да по-скоро да си потеки ръката или да вземе някакво валю, защото ние имаме някакви колко дама сме платили или колко не и може да решим да се стакаме този флъш дроу борд. Той чеква, на търна пада вале пика, карта, която също много слаб, много лоша за нас. И чекаме вече човека, чак тук се сеща да залага, но вече ще сме по-се ривъра, шорт стака да се отвява. Вървим от човека. Така, следващата ръка. Следващата ръка, къде са такова? Връщаме се малко пак назад, нещо такова. Нещо както и да е. Значи, обзето е комбинирано, защото
имаме и ръце от други турнири и обзето нали, съм комбинирал нали, ръце от ранна фаза, средна фаза, късна фаза, като нали, трябва да се абстрахирате от това, че едните са нали, смесват нали, по-рано, после следват някои по-средни ръце, после пак може да се случи някой по-рано на ръка. Това няма в случая голямо значение, защото нас не е важно да случи какво става. Нали, на блиндове 40-80, отново отварям минари 160 с 2 палета. Играчът от малкия блинд отплаща и пада един флоп много интересен, при който човека решава да лиди и лидва 160. Значи тук този залог по принцип по-слабите играчи го правят като имат нещо хванато нали, в ръката, нали, но не са достатъчно подготвени и много и често нали, го използват като това да провокират другия да ги блокира, нали, защото човек залага около 1/3 от пода. И аз тук имам сравнително добра ръка, оверчит с first draw, нали, 2 монета. И решавам да направя много интересен рейс, влизам директно all-win, нали, като вече поставям супер трудно решение на опонента и по принцип нали, слабите играчи тук се казват, нали, може да има да кажем 9 и 10 с десятка каро, 8-9 с петица каро карти, които са нали, много по-добре от тях. Или само гол, сока, ро, примерно, нали, ако има, нали, но в случая ние играем ръка на точно така, че ние си правим на това гол со и при положение, че човека има девятка и успица пръвно с или дори някой път може да ви плати с гола девятка без никакво каро, карта, която е много зле, има под 15% срещу нашата ръка, даже и под 10%. Но в случая човека е 10 петици и нормално плаща. Нали, ръка с която също не сме чак толкова разделени, имаме може би 35-40%. Нали, става дума с този опит, който го правим, нали, със сигурност не сме много сделали в ръката, защото имаме оверчит. Предразполагаме другия, нали, пъти с доста по-слаба ръка. Но на търна почти не голява другия глед нали, който много сам с нас и търгувам доста голям ход. Така, да какво се случва нататък? Тук отново продължаваме в средната фаза на турнира. Имаме действия валети с пъти на поклона. Нали, тук е много интересна ситуация, която доста играчите нали, биха решили, нали, че тук сме фолд, ние живеем може би там 11-14 на байнда. Но 10 валез пъти много нали, са много хубава карта и играят добре с голям рейндж от ръцете на един от блиндовете, който евентуално би ви платил, защото тук влизаме all-in основно нали, с целта да крадем блиндовете и ентетата. Но ако някой от играчите от малкия или от нея блинд плати, той може да плати с всеки shift, може да плати с от 108-9 нагоре, нали, може би, не 108-9, но 110 нагоре е стандартно нали, да плати. Карти, които първо рядко ще има нали, на блинда. Второ, нали, всяки чифтове, обзето сме 50 на 50 и имаме нали, стабилна ръка, за да тези могат да се случи да откраднем ръцете. В случая голям блинд ти плаща с една от най-гадните карти, които може да плати, номинирана от едно е номинира, понеже да се плати. Но знаеш, с тази се обръща десятка и вече човека е голям блинд. Продължаваме нататък. Така, тук отново сме в средна фаза. Така, и какво се случва? Играч от средна позиция рейзва 1600. Така, ние имаме малко под 20 биг блайнда. Той прави един рейс много интересен рейс, при положение, че той е с
колко да 4, с 5-6 година е той, нали? И интересно, че нали, рейзва 1/3 от стака си, нали? И сигурно ще е ловен, но прави интересен, нали, зал, който доста играчите биха си казали, той ще рейзва по 2 и близо ловен, значи има много силна ръка. И тук, макар че съм виждал нали, играчи на това ниво, тук да си ползват свои дама, нали, което е много голяма грешка и абсолютно безумие. Нали. И тук задължително правилния нос е ловин. Влизаме ловин, билите се хвърлят, играем срещу стака и той на Бога почти е дръжни, само това лейно специално, което така се до тук това е, значи, беше от турнир, който е с 11 $ такса. Сега ще покажа две ръце, пак от едната от по-рана фаза, другата малко по-голяма, от друг турнир с 22 $. Тази ръка имаме нали, 8 кари на малкия блин. Блин с 25-50, дали го случва, мен рейс от седна позиция, човек, който сравнително нормален играч. Следват 2 кола, всички играчи имаме голяма дълбочина в този турнир и съвсем стандартно си доплащаме пари 8 кари, може да нацели доста добри флопове, като цели един от тях, нали? Флъш дроу с джак за стрейт роу. Тук чекаме стандартно, чекаме оригинал рейза за лагана, той чека, всички се чека. На търна повтаря двойката, нали, карта, която е много лоша цяло за нас. Не засилва, повтаря, нали, вече има, така да се каже, нали, теоретично готови фулове, срещу които не може да сме броен гет. Но тук при положение всички са чек, предполагам, че никой няма нищо и тук трябва да заложим стабилен залог, понеже не че може тук да вземем ръката. И получават нали, всички се подадат и си вземем пода. Следващата ръка, която е следващата ръка, която е пак от този турнир. Всяки 9 пики сме на бутона. Така, има рейс 254, вид рейс почти. Имаме всяки 9 пики на бутона. Карта, която е сравнително добра. И тук решавам да платя бутона за флопа. Връща се много добър флоп за нас, флъш дроу. Тук оригинал рейзъра залага, като тук може да видим по неговите статистики, че той много често обича да играе, обича да залага, нали, поп-хай е борд, който нали, би трябвало той да ударя, нали, той презентира де-факто попа. Но ние с играча до него сме ударени флъш дроу. Така, тук той прави един рейс почти по 3, нали, който нали, на този борд за мен е единствено, което може нали, да е много по-добро срещу нас е сет осмици и сет седмици. Но много малко вероятно нали, тук на този борд. Най-вероятно тук е някакъв дроу или по-нисък флъш дроу от нашия, или някакъв опаненият, нали, 5-6, 9-10, 5-9, 6-9, 6-9 много малко, защото едва ли ще е платил преди флопа. И тук, нали, спрямо този играч, аз мисля, че сте много добре, ако влязат вчера двамата играчи, нали, пак имаме, нали, би трябвало да сме пак горе-долу, нали, защото ако другия играч не сте има поп, единствено също, примерно, ако има свой поп, нали, вече много малко или са погледат, защото
само въжно не работи, други играчи той има доста малко време, но решавам тук само да платя с цел, нали, че даваме много, нали, малко чипове, като цяло трябва да плати оригиналния изъна и по-добре, нали, тук в този случай да играем срещу двама, нали, защото ако се обърне пика, ще не знае другата ръка и ще се отруим на практиката. Но играча се фолдва, натърна излиза неутрална карта осмица и тук вече почти сигурно за мен си не знае добрата ръка, защото сет осмици отпада, къде осмици има малко вероятно, само сет седмици ни бие този такова, играч ви за Оуен. Ние, разбира се, плащаме, че може да се чърнем и печелим ръката с Сохай, един доста стабилен ход, с Сохай. Така, следващата ръка, значи тази от средна фаза на бедовете са 400-800. Кът-оф играча, кът-оф играча има около 10 на близо, нали? И виждаме, нали, тук по статистиките от тракера, че доста често се опитва, нали, да краде ръцете, нали, от по-късни позиции. И той отваря малко на минерис. Така, тук много хора биха хвърлили това свои 4 купи, нали, при положение, нали, че нали, какво са, нали, по-добре от ръцете, нали, с които не изва играча от като. Нали, първо, той може да краде много често от чуете. Второ, ако има попи 10, попи дама, със сигурност много ще резни с попи дама, даже много вероятно е да ни плати, които са карти, с които сме по-силни. Нали? Също така, може някои от играчите, примерно, може да изгоним дори по-силна ръка от нашата силно две щици пикачи да отворят, нали, по-слабите играчи, като им влязат Оуен, нали, сега с тези две петици по-бием, нали, тук и се хвърля, като изделим много голям ход, нали, с по-слаба ръка. Но в случая играча плаща, нали, попи дама има, ръка, която не е по-добре, нали, 60 на 40 по-добре, отваря се фон, вече натърна човек и си вземем един не лош по-добре. На следващата ръка имаме попи дама. Така, тук вече тази ръка е малко вече крайната фаза, защото вече имаме си доста проблеми и, нали, ситуации, които общо решенията се вземат при ефок, нали, когато трябва да платим Оуен, това трябва ли да песим Оуен, нали, и ситуации, които по-скоро са, има и някои математически зависимости, които са значение на или с практиката. Така, тук играча от хайджак за Оуен, нали, за около 6 блинда. Биг Блайнда, нали, тук отново масово от играчите е положение, че има Оуен преди тях, с попи дама биха се отказали. Ние ще предполагах се мазае, нали, казват, нали, хора да влизат Оуен с своя дама, всяка облен така карта. Но точно тук, нали, това е заблуда, че този играч са прекалено малко, той е останал с много малко чипове и той вече на практика при тези години блинове и с това голямо антен няма какво толкова да чака. И тук може да влезе Оуен дори с попи 10, попи 8, попи 9, да ни кажат, които сме ги убили от бой, както се казва, с ване и дама, с дама и 10, нали, всяко абсурд, всеки чип. Нали, и при положение, че има толкова мъртви чипове, нали, след нас малък и голям блин, които са колкото сбора на малкия пример, в случая даже най-консервативната повече. Нали, завършително тук трябва да влезем Оуен. Това е правилното решение. И в случая се окаже, че са на флип, и отваряме дама. И вземем също един солиден ход. Следващата ръка. Следващата ръка тук вече блиндовете са много големи. Това е вече абсолютно късна фаза на турнира. Даже ако не свържа, това е финална маса, който е играл с 25 долара. Да, точно, това е финалната маса
$2,200 и така какво се случва. Блиновете са 6-12 хиляди. Всички са фолд донати. Така. Тук имаме поп и 6 бутни на кантон. Но като погледнем стаковите, веднага след нас играчи има 3 големи блина. Следващия играч има 8 големи блина, следващия играч има 4 големи блина. При положение, че всяко следващо място може да кажем с $200-300 по-голяма награда, нали? Има доста шорт стайлс. Този е 58, този е 25, тук този от малкия принт играч, специално той, принти пълно с доста силна ръка, нали? При положение, че по-вероятно е да си изчака по-добра ситуация, да изчака другите просто слабите стакове да отпаднат, да влезе по-надълбоко в парите. И тук много нямаме ръка реално за колко ще изкупи, но де-факто, така да се каже, мачкаме останалите играчи с стака и ги предоставим да решават те дали им са отпадали. Преди за мен един да биде на рейс 300 чипа, не е ли? Но играч от премиум принт има много силна ръка, нали? Няма как с 5 минути да се полва. И по-пада на фокла, обаче за наши дължини е достатъчен да не е върху. Следващата ръка, принтовете са още по-големи. 12,25 хиляди. Отново масата сме на 8-9 човека. Всички са фолд. Тук от малкия принт. Тук е една интересна ситуация. Не, значи напредната маса и двигателна маса са били две маси. Защото тук са по-големи само и това вече е една маса. Извиняйте, тук с валей 9, значи големия принт има около 10 блайнда. И тук валей 9 по принцип средно карта на вана, която даже по-скоро не е за но аз обичам по принцип да играя по-рисково и играя за първо място, ако са рисково да се играе първо място, което задължително трябва да се наложи. При положение, че големия принт най-вероятно няма да има карта, с която може да плати, или може да има по-добра карта, дама и 10 или дама и 8, но няма да му се рискува, тъкмо е седно, както се вика на финалната маса, и да иска да отпази, решаваме този фактор и влизаме Олвен, човека се пръдна и вземаме добър ход. Следващата ръка, тук тази е много интересна ръка. Тук вече наблягаме на този фактор. Следващия, тук сме чипидери на финалната маса вече, следващия играч от нас е трети по стак. След него следват играчи, които са с 2-3-4 блинна на всички. И ние имаме на 106 бутли, хубава карта, всички играчи с нас са 4 блинна и тук за мен е най-доброто решение е Олвен. Значи първият, който има стак, който ако скъси, ще го скъси на половина на практика, е играч, който би трябвало да плати с много силна ръка, защото той би изчакал спрямо това, като ви казах за трета маса, и изчакал по-шорт стаковете от него, да отпаднат първите. Тук влизаме Олвен, а пък също важи за човека на големия. И обзето всички, тук разлика вече в тази фаза, в момента сме 7 човека, 6-тия, може би взема $400 повече от цели инвестиции. За турнир $25 си добра разлика. Какво става? Фолд, всички са фолд и тук вземем един много голям фолд, който ни е една осма от стаката, само мъртвите пари в случая. Следващата ръка е за 30-60, вече малко са по-високи. Това се случва фолд, отново сме на бутона, тук вече големия принт има 8 блайнда, малкият принт тотално солидната трябва да е Олвен с всеки две карти. Защото има 4 блайнда, оставя и малък принт, преди че може да е вода. Но ние имаме средно добра ръка за бутона.
малко вероятно е някой блин да има по-добра ръка от нас. Но малкият блин много слабо се хвърли в случая. Може да има да е за много слаба карта, с 2 и 3 ряда в случая. И големият блин много се хвърля, много крадем мъртвите пари. Така, следващата ръка е много интересна. Така, дали сме голям блин 50 000, малкият блин вече е овън, понеже няма чипове и даже малъкият тетър е фактор. Какво случва, всички са пол. Така, като влиза овън за 3 блайнда, де факто. Така, тук доста от играчите биха се отказали, защото въпреки че трябва да дадем 2 блинда, тези 100 000 са една пета от нашия стак. И в следващия момент всеки играч си казва, в следващия момент ще ми дойдат примерно на всаки поп и тези 100 000 като ги обоя ще станат 200, което някъде е така, но много малка е вероятността следващите 3-4-5 ръце да ни дойдат и премиум ръка. Тези 8 си отидете на привлична карта, която може често да бъде най-силна горива. Не често, но трябва да бъде 115 000 за много голям фонд от към близо 500 000. И аз бях ли с такова, ако ще ме смаща, пада търна вече тогава да бъде, но тук отпада шортстак. Следващата ръка. Се обърна с тази дължина, се обърна да е 3 пики, макар шанс да е много малък. Може би около 1-2%. Пада флоп 4-10-10. Няма нищо общо. Чек. Така, тук при положение, че малкият блин е чек, оригиналния рейзър е чек, със сигурност. То не е оригинал рейзър, а нимбада, който предполагаме най-бада. Той ще ме чек, значи няма нищо. Тук е удобен момент да се получи към крайния хода, за да към малко над половината ход. Но получаваме пол от хода. Вече, при положение с този стак на човека не плаща, най-вероятно не сме пики и трябва да се придаде на ръката. Търна се обръща, ще тръгва до чак, това е човек да не пики. Вече сме решили, че тази ръка среда, всичко може да има. Основният реч, който има на бутона е в принципе чист, който ако се заложи, може би път има някаква вероятност да се хвърли, но при положение, че бутона има 2 пъти хода, малко вероятно на цялата който нече и не сме резали. Като цяло трябва да се мисля, той е чек, който със сигурност щом не блокира, или сигурност вече се тъчи на чек. Вече този чек да ни търна, няма смисъл да блокира. И много се придахне. Човека така и следната ръка, да ви покажа. От чистмет със свой поп, блиндовете са 25-50, рейзваме този път по 3 до 150 при положение на това е, защото сме от много ранна позиция. Ако рейзвам до 100, често наричани по-на 3-4 и със свой поп много трудно може да вземем ръката, защото 3-4 човека. Но ние че като рейзвам 150, тези, които са решили да платят, няма да платят, но така реши този път, за мен е 150. Слушва много слово, минава купи, нормално неща, полва, така, пада флоп, топ пеер за нас, има секънд пеер, той е чек, така, тук залагаме малко над такава флоп, като тук даже е сел на този борт, би трябвало и малко повече, може 250, защото много долу има, да дигне малко хода, да подпадне някъде отдална карта, да може малко повече да вземе по-голяма барка. Играча плаща, така натърна, пада една малко кофти карта, тази доста кофти за нас.
защото закона бачета, както че има човека вали дама, закона някакви случават като своите действия. Нали, може да има свой вале, нали, колкото карта. Това е чек. Тук залагам чисто ни 50, като в момента си го читам като грешка, тук по правилното решение шеф. Нали? И вече на ривъра, когато ли карта нападне, може да ще е нисък, играч може да наблафира, може да реши примерно някакво ниско условие да се заложи и да заложи или само ще платим, или ще вземем валю, а ако губим случайно, ще загубим малко чекове. Тук играча, той много съм опашен, много интересно, нали? Така, идва много фул. Той много чеква. Така, тук вече този ривър, аз съм вложил малко над тук като цяло не трябва да се поправя на чека, защото няма много взето, много взето само някаква АСО и 9 и АСО и 8 били платило, нали? Или АСО и 10. Другото, нали, за карти, които са фъж двойко, няма да ни платят. И става така, че играча ни бута още 1000 чупа иска. Тогава 100% губим, нали? Тези 1000 чупа са абсолютно подайни. Отново си гущам тази грешка. И като цяло много слабо изиграна така от моя страна. Но половина на ривъра със сигурно тези 1000 чупа трябва да сме по-лоши. Това беше, което съм подготвил като материал за днеска. Ако има някакви въпроси, някой може да попита или някоя ръка, която останала интересна също. Аз съм напитал за последната ръка, ти кажеш, че 100% набиват, нали? Въпреки, че бета е малък, си длъжен да платиш математически. Да. Защо плаща да се плати? Допълнил съм грешка. Сега, ако бях, не бих платил. Нали, при положение, нали, че съм играл доста турнири и съм си казал, нали, ама случайно нещо, човека е блокирал, макар че няма как да блокира. Допуснал съм грешка, нали. Случва се на всеки това. В ръката, когато имаш и дама и 10, когато плотно клопа, и идеално в случай се натърна, при положение, че бетваш шестицата, има ли карти, които биха на търна, които не би бетвал? Карти, които? Които биха дошли на търна, които не би бетвал, при положение, че бетваш шестицата. Не. При всяка карта. Аз имам въпрос за ръката с девятки, малко назашва да падна флоп, дама вале 7 примерно с две кари. На търна той ти лидна и на ривъра падна дама. Ако беше ти заложил, ще ли хвърлиш девятки? Ние пак ще Ще да го да, защото единствената карта, която може да има е някаква дама, малко вероятно. И при положение, че аз съм чекнал флопа, в неговите очи съм слаб, нали? Той често ще си каже, нали, ще пробвам още един път, нали, да го сгоня. Щях да платя. Можеш и да губя, щях да платя. И още един въпрос имам за сайзинга на залозите за размера. Значи залагаш два блинда, отваряш два блинда от много ранни позиции. Ако си на турнири от 2 до 5 до 10 долара, цялата маса ще снапълни и на всеки флоп ще няма вземеш нито една. Точно така, да, обзето много рядко ще мисля. И би ли трябвало да дигна поне 4 блинда от ъгъл плюс 1 и нататъка вече 3 надолу? От ъгъл плюс 1, 4 са крайните позиции като бутона задна. Цялата маса ще стане дори на 0,50. Не знам, 2-4 долара, ще получиш 2-3 кола. Това блинда от тук, и от тук плюс 1 прекалено малко. Съветвам ми, нали, първо, нали, по 3, нали, е добре да се ейза, нали? Да, 2,5-3 и вече ако забележите, че на 2,5-3 често ви хващат, нали? Или играчи обичат често да видят флоп, нали, не са агресивни, примерно да трибетват или някакво такова, нали? Вече тогава да се ограничи. Но ние, нали, просто първо трябва да се разбере, да се разучи масата. Ние, нали, на произволна маса или да въпринесат нова маса и така да ризате без информация. Благодаря. Сега за фрирола, поради големия интерес, имаме два вида карти. 30 червени и около 45 сини.
това означава, че червените карти ще са късметли и ще участват в турнира. Ще мина стойци така, ще мина през всяка маса. Пожелавам късмет на всеки на червена карта, ако не другия вторник. Отново на жребия. Късмет за всички!